Buenos días, amigos y amigas. Здравейте, приятели! Днес ще учим числата от 20 до 30, los números de 20 al 30. Comenzamos. 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Repetimos. 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Така, може да си ги повтаряте и да затвърждавате. Надявам се да ви е било полезно и да го използвате. Най-важното. Ще се видим в следващото видео. Ако се абонирате, ще разбирате по-бързо за видеята. Gracias. Hasta luego. Adiós.